Истината за самотния мъж. Дълго време обществото повтаряше една и съща идея. Необвързаният мъж е непълен. Ако няма някого до себе си, нещо не е наред. Ако е сам след 50, значи се е провалил в някакъв момент от живота си. Това е наративът, който се опитват да наложат. Сякаш стойността на един мъж се измерва с присъствието на партньорка. Но какво, ако всичко това е добре разказана лъжа? Истината е, че много мъже откриват най-голямата си сила именно в самотата, не защото отхвърлят любовта, а защото осъзнават, че могат да живеят без да зависят от нея. Докато мнозина бързат да запълнят празнотата, тези мъже намират мир. Мир, който никога не са изпитвали през години на връзки, пълни с изисквания, спорове и принудителни отстъпки. Колкото повече време прекарват сами, толкова повече разбират, че свободата не е изоставяне, а сила, че независимостта не е изолация, а самоувереност. Откриват, че могат да решават проблеми, да вземат решения, да организират живота си, без да се налага да искат разрешение или одобрение. И този вид автономия е нещо, което никоя токсична връзка не може да предложи. Това не означава, че да си с някого е лошо, но означава, че не е задължително и че много мъже влизат във връзки само под натиск, а не по истинско желание. Те са там, защото светът крещи, че имат нужда, а не защото наистина са избрали. Резултатът са празни връзки, които източват енергия вместо да добавят. И ето ключа към този разговор. Може би и вие вече сте го почувствали. Може би в някакъв момент сте осъзнали, че животът сам изглежда по-лек, по-ясен, по-ваш, че да се събуждаш без изисквания, без задължението да угождаваш, е форма на свобода, която никой не е обяснявал преди. Днес ще изследваме тази тема без маски. Ще говорим за мъжа, който се научава да е самодостатъчен, за мъжа, който разбира, че самотата не е провал, а възможност и че колкото повече време минава, без да се обвързва с връзки, които нямат смисъл, толкова по-силен, свободен и избирателен става той. Преди да продължим, искам да ви помоля да напишете в коментарите вашата възраст и града или държавата, от която гледате. Важно е за мен да знам с кого разговарям. Мъже от различни поколения носят различни преживявания, но има една обща точка. Всички могат да изберат да живеят достойно, независимо дали сами или придружени. И ако все още не сте се абонирали за този канал, направете го сега. Това е лесно и гарантира, че ще получавате следващото съдържание. Тук не говорим за илюзии, а за истини, които мнозина избягват относно връзките, самотата и целта, тежестта на социалния натиск. От ранна възраст ни учат да вярваме, че да си сам е провал. Въпросите се появяват на семейните обеди. Какво? Няма ли да се жениш? Къде е приятелката ти? Кога ще дойдат децата? Сякаш животът има задължителен списък, който трябва да се следва. Училище, работа, брак, деца, пенсиониране. Който се отклони от този сценарий, започва да бъде възприеман като странен. Но малцина осъзнават тежестта, която този натиск оказва върху хиляди мъже. Мнозина не влизат във връзки, защото искат, а защото не могат повече да понасят да бъдат разпитвани, изисквани, съдени. Женят се не по избор, а от страх да не изглеждат непълни. И точно тук се ражда проблемът. Живот, воден от външни очаквания, рядко носи мир. Колко мъже познавате, които живеят в нещастни бракове само за да поддържат привидността? Колко продължават в празни връзки, защото вярват, че е по-добре да имаш някого, отколкото да си сам? Този начин на мислене създава поколения мъже, които приемат емоционални трохи само за да не се изправят пред самотата. Но когато мъжът се осмели да прекъсне този цикъл, се случва нещо мощно. Той открива, че мълчанието не е заплаха, а убежище. Че не е нужно да доказва нищо на никого, че може да се събуди и да избере посоката на деня си, без да обяснява всяка стъпка. Това възприятие променя всичко. Разбира се, не всички разбират веднага. Много приятели и роднини може да критикуват, да смятат, че бягате от отговорност, но истината е, че като се освободите от социалния натиск, започвате да живеете в съответствие със своята същност. И тази автентичност е безценна. Искам да ви попитам, усещали ли сте някога този натиск от семейството или приятелите да имате някого до себе си? Били ли сте разпитвани, сякаш да си сам е недостатък? Помислете върху това, защото често не осъзнавате колко много живеете,
за да угодите на външни очаквания, вместо да следвате собствената си истина. Самотата може да бъде затвор или освобождение. Всичко зависи от това, как я възприемате. Когато се изживява като бягство, тя става тежест, но когато се изживява като избор, се превръща в сила. И тази сила отваря път към нещо, което малцина наистина постигат – самодостатъчността. И точно за това ще говорим в следващия блок. Силата на самодостатъчността. Самодостатъчност. Тази дума може да изглежда тежка, но на практика означава нещо просто. Способността на един мъж да се издържа сам във всяко отношение – емоционално, финансово и дори практическо в ежедневието. Помислете с мен колко мъже сте виждали напълно зависими от партньорката си, за да вземат решения, да организират живота си, да решават основни проблеми. Мъже, които, когато останат сами, дори не знаят как да запълнят собственото си време, защото са предали всичко в ръцете на другия. Този вид зависимост е обратното на силата. Самодостатъчният мъж, от друга страна, е този, който знае, че каквото и да се случи, той ще бъде добре. Той разбира, че животът може да донесе загуби, раздели, предизвикателства, но вътрешната му структура е здрава. Той не се срива, защото е изградил основа в себе си. Самодостатъчността не е изолация. Не означава да се затвориш за света или да отхвърлиш нечия компания. Означава да не се нуждаеш от тази компания, за да се чувстваш цял. Това е да можеш да избереш да си с някого, а не да се нуждаеш. Тази разлика е огромна, защото когато изборът е истински, връзката става лека, а не емоционален затвор. В практическия свят самодостатъчността е да можеш да си готвиш сам, да се грижиш за собствения си дом, да организираш финансите си, да се справяш с бюрокрацията, без да зависиш от трети страни. Изглежда елементарно, но именно това дава свобода. Мъжът, който владее тези аспекти, не се чувства заложник на никого. Ако иска да пътува, той пътува. Ако иска да се премести в друг град, той се мести. Ако иска да прекара дни потопен в личен проект, просто го прави. А в емоционалната сфера силата е още по-голяма. Който зависи от друг човек, за да се чувства обичан, ценен и цялостен, живее винаги уязвим. Той е подвластен на разочарования, измами, промени в настроението на другия. Самодостатъчният мъж се научава да се справя с собствените си емоции. Не аутсорсва щастието си. Това го прави по-силен, по-балансиран, по-сигурен. Искам да помислите в кои области от живота си все още чувствате зависимост. Може да е финансова, емоционална или практическа. Идентифицирането на това е първата стъпка към промяната, защото мъж, който владее собствения си живот, става по-уважаван, по-възхищаван и дори по-привлекателен. Той не моли да бъде ценен. Той естествено е такъв. Мирът, който не съществува в токсичните връзки. Има вид мир, който само тези, които са прекарали много време сами, могат да разберат. Това е липсата на ненужни изисквания, на безсмислени спорове, на повтарящи се драми, които изтощават енергията. Много мъже осъзнават тежестта на токсичната връзка едва след като се отдалечат от нея. И в този момент разбират, че мълчанието може да бъде много по-здравословно от грешната компания. Изтощителната връзка изисква постоянно усилие, за да поддържаш другия доволен. Хващате се да тълкувате двусмислени съобщения, да се опитвате да отгатвате намерения, да хабите енергия в спорове, които никога не водят доникъде. Когато най-накрая останете сами, откривате колко по-лек става умът. Изведнъж остава място да мислите за себе си, да дишате, да се концентрирате върху това, което наистина има значение. Не става въпрос за демонизиране на връзките. Съществуват здравословни връзки, които добавят и укрепват. Но трябва да се признае, че много мъже живеят в капана на връзки, които отнемат повече, отколкото дават. И когато се освободят, откриват почти забравено състояние на спокойствие. Проучвания показват, че хроничният стрес, често срещан в конфликтни връзки, може да доведе до безсъние, умора, високо кръвно налягане и дори сърдечно-съдови заболявания. Сега си представете обратния ефект. Когато емоционалната тежест изчезне, тялото реагира с повече енергия, по-добър сън, засилен имунитет. Мирът да си сам не е само психически, той е и физически. И този мир не означава липса на движение, а липса на шум.
Събуждате се без задължението да угождавате на някого, без притеснението да се справяте с емоционални кризи, които не са ваши. Това е състояние, в което умът ви намира покой и енергията ви може да бъде насочена към лични проекти, истински приятелства, грижа за себе си. Може би вече сте го почувствали след трудна раздяла. Първият момент може да е болезнен, но скоро осъзнавате, че животът е станал по-лек, че вече не носите излишна тежест. Тази лекота е един от най-големите дарове на добре изживяната самота. Запитайте се, в мир ли сте във връзката, в която живеете, или просто сте свикнали с шума? Защото понякога смелостта да останеш сам е единственият път да преоткриеш спокойствието, което заслужаваш. Свободата като най-голям лукс. Много мъже вярват, че най-големият лукс в живота е да имаш пари, коли или статус, но с времето осъзнават по-дълбока истина. Най-големият лукс, който един мъж може да постигне, е свободата. Свободата да решаваш как да живееш всеки ден, без да искаш разрешение, без да договаряш щастието си, без да зависиш от одобрението на никого. Когато един мъж е сам за продължителен период, той изпитва този лукс в най-чистата му форма. Може да спи и да се събужда, когато пожелае. Може да се премести в друг град, без да са необходими безкрайни спорове. Може да пътува без оправдания. Може да прекарва часове или дни, посветени на личен проект, без външни изисквания. Тази сила на избора създава усещане за лекота, което малцина познават. И забележете, не става въпрос само за физическа свобода, а за умствена свобода. Мъжът, който не е обвързан с чужди очаквания, има пространство да се вслушва в себе си, да се свързва отново със своите желания и воля. Той осъзнава, че може да избира всяка стъпка според своята същност. Тази автономия е рядка и затова е ценна. Помислете за мъжете, които сте срещали през живота си. Колко от тях са прекарали десетилетия, живеейки, за да отговарят на очаквания, работейки на работни места, които са мразели, поддържайки връзки, които са ги задушавали, отказвайки се от мечти в името на хармонията. Тези мъже са загубили свободата си и заедно с нея възможността да живеят автентично. Свободата да си сам, от друга страна, предлага невидимо израстване. Откривате, че можете да бъдете щастливи по свои собствени правила, че не се нуждаете от постоянно потвърждение, че не е нужно да следвате наложен сценарий. Разбира се, връзките могат да донесат обич и подкрепа, но те също така изискват компромиси. И колкото повече цените свободата, толкова по-избирателни ставате относно това, от какво си струва или не си струва да се откажете. Мнозина казват, че свободата е самота, но на практика свободата е присъствие. Присъствие на себе си, на своите мечти, на своята истина. Това е вид богатство, което не се купува и което, веднъж изпитано, трудно се изоставя. Ускорено личностно израстване. Има още една тиха полза от прекарването на време сам – ускореното личностно израстване. Когато няма постоянно разсейване от изтощителна връзка, остава енергия, която да се насочи към това, което наистина има значение. Мъжете, които се научават да живеят сами, бързо откриват, че имат повече време и яснота да инвестират в себе си. Независимо дали учат, развиват ново умение, инвестират в проекти или се грижат за здравето си, всичко става по-директно. Без емоционални драми, които да заемат ума, остава място за напредък. Мнозина не осъзнават колко много емоционалната енергия, източена в лоша връзка, пречи на развитието. Малки спорове, постоянни изисквания, игри на власт. Всичко това консумира умствено пространство, което би могло да бъде използвано за създаване, израстване, напредък. Когато тази тежест изчезне, умът става ясен и развитието се ускорява. Помислете за мъжа, който на 55 години решава да научи нов език, да отвори бизнес или най-накрая да напише книгата, за която винаги е мечтал. Сам. Той има време, дисциплина и фокус. Той не трябва да договаря всеки час, всеки разход, всеки приоритет. Енергията, която преди е отивала за поддържане на небалансирана връзка, сега е насочена към изграждането на самия себе си. Има и още един аспект. Мъжът, който расте сам, естествено става по-избирателен. Той започва да изисква повече от себе си и следователно изисква повече от всяка връзка, която може да има, защото вече е доказал на себе си, че може да върви без патерици. Той не приема по-малко от това, което наистина добавя стойност.
Искам да ви попитам, забелязвали ли сте как растете по-бързо, когато се фокусирате върху себе си, без външни разсейвания? Усещали ли сте разликата между дни прекарани в мир, произвеждайки, и дни, изгубени в спорове, които не са довели до никъде? Тази разлика е това, което разделя мъжа, който процъфтява, от мъжа, който просто оцелява. В крайна сметка, ускореното личностно израстване е това, което превръща самотата в училище. И именно в това училище много мъже откриват най-добрата версия на себе си – силата на истинското приятелство. Любовните връзки идват и си отиват, но истинските приятелства имат силата да преминават през десетилетия. Когато един мъж прекарва много време сам, той преоткрива стойността на тези връзки. Без натиска да разделя емоционалната си енергия в романтична връзка, той може да укрепи връзките, които наистина имат значение. Колко мъже познавате, които, влизайки във връзка, са изоставили приятели, отменили срещи, отчуждили се от групи, изгубили лекотата да общуват с тези, които наистина са ги познавали? Това е по-често, отколкото изглежда. Животът в двойка често съсредоточава цялото внимание върху един човек. И когато тази връзка не е здравословна, мъжът се оказва изолиран, без партньорка и без приятели. Избраната самота прекъсва този цикъл. Да си сам дава пространство за култивиране на приятелства, които не изискват, не налагат маски, не поставят условия. Това е възможност да пътуваш с приятели, да уговаряш срещи без бързане, да преживяваш неща, които не е нужно да бъдат оправдавани. И още повече, това е шанс да създадеш истинска мрежа за подкрепа, основана на реални интереси, а не на задължения. Приятелството осигурява нещо, което романтичната връзка често не може – постоянство. Истинските приятели не изискват да се доказвате всеки ден. Те познават вашата история, приемат вашите недостатъци и се радват на вашите победи. Тази стабилност е от съществено значение за емоционалното израстване, особено за зрелия мъж, който вече не иска игри, а автентични връзки. Друг мощен момент е разнообразието. Докато една връзка концентрира всички очаквания върху един човек, приятелствата разширяват хоризонтите. Всеки приятел носи перспектива, начин на живот, начин на виждане на света. Този обмен прави мъжа по-интелигентен емоционално, по-адаптивен, по-отворен към нови идеи. Мъж, който се научава да цени приятелствата, открива, че не е сам, дори когато избира да няма романтична връзка. Той осъзнава, че животът може да бъде пълноценен, заобиколен от хора, които наистина добавят стойност, и че приятелството не е задължително да идва от партньорка. По-малко разочарования, повече устойчивост. Най-големите емоционални рани, които много мъже носят, идват от връзки, разочаровани очаквания, нарушени обещания, неочаквани предателства. И когато един мъж прекарва дълъг период сам, той научава ценен урок. Колкото по-малко залагате щастието си в ръцете на трети страни, толкова по-малко място има за разочарование. Това не означава да живееш затворен завинаги, а да се научиш да не създаваш илюзии. Мнозина влизат във връзки, вярвайки, че другият човек ще бъде точно такъв, какъвто са си го представили, и неизбежно се разочароват, когато осъзнаят, че никой не отговаря на перфектен идеал. Да си сам по-дълго време учи да се справяш с реалността такава, каквато е, без прекомерни романтизации. Това учене повишава устойчивостта. Мъжът, който не зависи от трети страни, за да се чувства цялостен, става по-малко уязвим към манипулации и разочарования. Той се укрепва вътрешно, научава се да решава собствените си проблеми, намира удоволствие в собствената си компания и с това става много по-избирателен, когато позволява на някого да влезе в живота му. Колко мъже сте виждали в капана на цикли от разочарования? Разделят се, започват твърде бързо отново, влизат в нови връзки, само за да запълнят празноти и в крайна сметка страдат отново. Мъжът, който се научава да цени самотата, не попада в този цикъл. Той осъзнава, че да си сам не е отчаяние, а възможност за яснота. С по-малко разочарования, умът става по-лек, сърцето по-защитено и изборите по-рационални. Той не се заблуждава от празни обещания, не приема трохи внимание, не се обвързва с хора, които не добавят стойност. Този естествен филтър, придобит чрез опита на самотата, е едно от най-големите предимства, които човек може да носи. И още повече,
Като се укрепи емоционално, този мъж осъзнава, че може дори да се отвори за нова връзка в бъдеще, но ако го направи, ще бъде по истински избор, а не от нужда. Той не се заблуждава лесно, не се отдава на всякакви разкази, не се оставя да бъде хванат в окови, маскирани като любов. Липсата на постоянни разочарования създава пространство за нещо по-ценно – вътрешен мир. И мирът за мъжа е може би най-ценното благо, което може да съществува. Когато стандартът се повиши, нещо мощно се случва с мъжа, който прекарва много време сам. Той повишава собствения си стандарт. След като е изпитал свобода, мир и самодостатъчност, той вече не приема какъвто и да е вид връзка. Малки износвания, които преди са изглеждали нормални, стават неприемливи. Емоционални игри, прекомерни изисквания, неоснователни несигурности. Всичко това започва да изглежда като загуба на енергия. Този мъж осъзнава, че да си сам е по-добре, отколкото да си в лоша компания. Той открива, че животът му може да бъде пълноценен с лични проекти, истински приятелства, свобода на избора. Така че когато някой се появи, той анализира хладнокръвно: този човек добавя ли към живота ми или просто заема място? Тази избирателност плаши, защото намалява възможностите, но в същото време защитава. Мъж, който вече е познал мира да бъде сам, вече няма търпение за трохи внимание, нито за връзки, в които трябва да моли за уважение. Той не тича отчаяно след никого, защото знае, че не е нужно. Ако ще се обвързва, ще бъде с някого, който наистина си струва. В противен случай предпочита да продължи по своя път. Този висок стандарт променя и начина, по който е възприеман, защото енергията на независимостта привлича уважение. Една жена забелязва, когато един мъж е там по избор, а не по необходимост. И тази позиция е естествено по-привлекателна, по-твърда, по-стабилна. Но има един важен детайл. Повишаването на стандарта изисква смелост. Означава да кажеш не на хладките връзки. Означава да не приемаш каквато и да е компания, само за да запълниш празнотата. Означава да приемеш, че ако ще останеш сам, нека бъде с достоинство, а не с отчаяние. Запитайте се, приемали ли сте по-малко, отколкото заслужавате, само за да не останете сами? Или вече сте осъзнали, че вашият мир струва повече от компания, която не добавя стойност? Това размишление може да промени хода на живота ви – избор или натиск. Стигнахме до края. И въпросът сега е прост, но дълбок. Живеете ли сами по избор или под натиск? Самотата може да бъде затвор, но може да бъде и освобождение. Всичко зависи от това как я възприемате. Мъжът, който възприема самотата като бреме, винаги живее в търсене на някого, който да запълни празнотата му. Той се привързва към всяка връзка, дори токсична, само за да не усети тишината. Мъжът, който възприема самотата като възможност, открива своята сила, изгражда своята свобода и се научава да живее в съответствие със своята същност. Обществото ще продължи да казва, че имате нужда от някого, за да бъдете щастливи. Но истината е, че просто трябва да бъдете цялостни. Връзките могат да добавят, могат да донесат обич, могат да обогатят вашето пътуване, но никога не трябва да бъдат заместител на вашето достоинство. Това, което видяхме до тук, показва, че колкото повече време един мъж прекарва сам, толкова повече се укрепва. Той се научава да се издържа, намира мир, постига свобода, ускорява своето израстване, цени приятелствата, избягва разочарованията и повишава своя стандарт. В крайна сметка той осъзнава, че да бъдеш във връзка трябва да бъде съзнателен избор, а не социално налагане. Сега искам да поемете ангажимент към себе си, погледнете живота си и отговорете честно. Живеете ли по избор или от страх да сте сами? Този отговор може да бъде повратна точка за следващата фаза от живота ви. Напишете в коментарите думата «свобода». Това ще бъде белегът на мъжете, които са разбрали, че да живееш сам не е провал, а сила, че не се нуждаят от одобрение, за да продължат напред, че ако един ден изберат някого, ще бъде по истинско желание и никога по необходимост. И ако все още не сте се абонирали, направете го сега, защото следващото съдържание ще задълбочи още повече това пътуване на зрялост, независимост и цел. Останете на екрана, защото след малко ще се появи видео, което допълва това размишление. То ще ви покаже нови пътища за укрепване на вашето присъствие и за живот с още по-голяма яснота.
Ще се видим там.